И какво са хора, аз съм Слави и добре дошли в 11-ят епизод от 4-тият сезон на вашата любима YouTube поредица 10-минутното интервю. Днес на гости ми е един младеж, който е голям трол, според него, който цоца драмата. Днес на гости ми е Габриел Димов, по-познат в интернет пространството като Анзо, Габо. Габо, здравей и добре дошъл. Да започна все пак да те разпитвам, защо драмата, защо така... Тънко-тънко събираш драмата и я коментираш по най-добрия възможен начин. Това правя. Има най-различни такива коментарите, като кралски, като не съм венци, като има и още там някакви. Ще ги спомена после. Но аз харесвам точно този контент поради няколко причини. Първо, ми е супер забавно да го правя. Второ, лесен е за правене. И трето, мога да се заяждам с някой, защото това ми хареса. Ясно, разбирам. Добре. А с каква цел започна да се занимаваш със създаване на съдържание? Тебе ти харесва, но нали, защо пък реши да го и снимаш и да го и качваш дори? Значи, решил го около 2016 година. Тогава правих много кринджеви видеа, господи боже. В смисъл, влогове, гейминг и някакви такива глупости, но много кринджеви, да, малко. Ко очаквам от себе си. Но реших, защото видях някакви хора да правят някакви неща в интернет. Аз искам да се снимам, защото снимаш ми се нещо някакво да правим, бях малък като панар, нищо, че излизах навънка. Буквално постоянно. доста постоянно, но имаше момент, който просто един мой приятел ми показа, нали, там едитинг и глупости. Викам, бро, какво правиш? Той вика, едитвам. И аз питам, кой ти? И той вика, правя магия на компа там, нали, с видео, аз към моя пром. И тогава прох и се заребих, и тогава беше 2011, всъщност 2016 се направих YouTube канал, преди това имах VBOX канал, който изтриха, защото много обичах да съм VBOX, защото, и ще го кажа, са нещастници и до днес. Не спорим аз пак. Абсолютно. И историята ми продължава много и сме днес. Чакай сега, 2016-та... 5-6 канал, нещо този сорт. Има градация. Гоним двуцифрено. Естествено. Добре, а защо реши да продължиш да го правиш? В смисъл, какво те кара да продължаваш да го правиш? Това ще звучи много клиширано, заради фона, реално погледнато. Защото ми е много фън, защото ми е много интересно и защото има все нещо да се говори и няма, нека да се го признаем, няма толкова хубав контент в български YouTube, защото трябва някой да има не, трябва да замести някой лош контент с някой добър, така казвам. Пък и що пък не, трябва да си просто ютубър, BG ютубър. Така, трябва да има такива като нас, млади, красиви и богати. Богата не мога се нарека. Имам само 100 лева някъде. Някъде. Важно, че имаш. Нале. Добре, а следваш ли някакви стъпки? Има ли някаква универсална формула на успеха според теб, за да си успешен ютубър или всичко на късмет? Well, няма нищо на късмет. Бях гледал... Сега малко тук, аз съм аниме фен, нали, obviously. Бях гледал, ще го обясня както са го обяснили в едно аниме, No Game, No Life, много хубаво аниме, че няма нещо като играта. Аз възприемам YouTube долу-горе като игра, нещо от този сорт. Нали, естествено, нали, има правила, има си стратегии, глупости. Нищо не ти е дадено, нали, на късмет. Трябва да го градиш и когато намериш правилната ниша, така казано, си десетката или това, което те прави щастлив, го снима и код стане. Не следвам абсолютно някакви правила. Да, верно, има някакви клипове и глупости, ама не желая да ги следвам някак си. Добре, а ти, тебе кое табуто така, нали, все пак вече си на... Колко качи си? На 19, нали така? На 19 съм, точно така. Добре, т.е. трябва малко да мислиш по в перспектива с нещата. Кое те бута? Мотивация ли е или имаш вече изградена така за 19-та годишната си възраст дисциплина, с която си кажеш, добре, днес ще се случат тия неща? Значи първо, ако имам идеи, имам и после идва дисциплината, защото като нямам идеи, не мога да снимам нищо.
Той започва от мотивация и вече следващия момент, след като мотивация изчезне, но си имаш съдържанието, обръщаме на дисциплина. Така ли да разбирам? То не е до мотивация. В смисъл, мотивацията рано или късно ще си отиде. Ти не можеш да живееш на мотивация, реално погледнато. Дисциплината ми е по-важна, за да го правя, защото в едитинка имам 3-дневна дисциплина. Не, даже двудневна вече я направих. Първи ден, нали, thumbnail и voice edit с, нали, voice записване, и на втория ден тоталния edit, нали, obviously. Такова, но просто като нямам идеи, защото се случва по някакъв това с FTT да видиш, well, прибягам към някакви изтъркани идеи, които съм ползвал и преди рано погледнато. Тоест, все си имам план за, нали, за действие. Да. Тук записвам в една тетрадка Motherfucker, в смисъл... Това е много добро. От станица до станица е пълно... Ако казах, от курица до курица е пълно с някакви идеи. Надали някой ще излезе на бял ден, защото има твърде солени идеи, така казано, и не желая YouTube да ма банват. Е, опита се да ги, как да кажа, не нормализираш, но, нали, да ги по... да махнеш малко сол, да не е толкова да... кофти. Не наричай хората олигофрени публично. Не дай. Те са, ама ти не дай. Аз съм дължен да казвам истината. Добре, а ти се стремиш, нали, така, солиш, както ти сам казваш. А тебе солят ли те в коментарите? Имаш ли негативни коментари към подсъдържанието си? Псуват ли те? Естествено, всеки ще има. Не мога да се сетя точно сега за някой, нали, particular коментар, нали, но съм сигурен, че имам. Но защо? Не знам защо, но по принцип коментарите, нали, коментари, контент креаторите не се слагат много с добро отношение от останалите, но поради някаква причина някои хора ми викат, че съм много добър креатор, и аз се очудвам от това, for fucking sake. Добре, как се справиш с тия негативни коментари, когато ги прочетеш? Жегват ли те или ги пращаш в трета глуха? Много обичам да съм... Много обичам да се смея на тях. В смисъл, много ми е смешно някой път. Добре, а ти се стремиш да си успешен, нали така? Нещо такова, да. Добре, какъв ще бъде факторът, който ще те накара да си кажеш, оу, шит, ами аз съм успешен вече? Какво трябва да се случи? Трябва да имам първо 1 милион общи гледания. Защото тогава, това ми е едната цел, другата милион е... Милион гледания, добре. Общи гледания, да. Даже на едно видео да имам, господи боже, си кажа, yes, успях най-сетне, гадем. другото е, ако имам 10 каса, 10 хиляди. Това е доста... Добре, интересно. Някои хора бих казали милион, ти казваш. 10 така, пожелавам ти ги от сестрите, Габи. Добре, ти правиш коментаторски контент. Не. Смяташ ли, в YouTube има ли пари според теб и в коментаторския контент като цяло? В смисъл, защото като солиш някого, много често има голям шанс да те демонетизират или нещо да се случи. Смяташ ли, че с такъв контент, с такова съдържание се изкарват пари? О, да, аз мога да дам много добри примери за хора, които изкарват пари точно това. Макар че Кралски не е най-добрият пример за това, защото напоследък малко и много YouTube го мрази. Кралски, ако гледаш това, брат, тъжно ми е за тебе в момента. Не че нещо, не говоря на сарказъм. Друг много добър пример мога да дам е Суриката. Той също някак си прави той пари. Но смятам, че в България този контент мога да потръгне, честно казвам. Смисъл, българите сме такива хора, че обичаме да говорим за най-различни теми, обичаме да се солим, което е окей. Такова и обичаме да, като цяло, да си изразяваме мнението, не обичаме да ни потискат мнението. Освен ако в някакви моменти, ама сега не мога да си извъртя в главата. Но смятам, че коментарите е доста добър контент за България. И да, има пари. Добре, така да го кажа, да, имам пари. Добре, ти кажа, че може да потръгне. Какво ще му трябва, за да потръгне според теб на коментари контента? Ами първо хора, които могат да говорят, защото има някакви хора, които не могат да говорят, защото в коментарите едно от най-важните неща е да можеш да говориш. Другото е хора с добър звук. Значи, когато съм гледал клипове, как се прави хубав коментари канал, едното от най-важните неща не е с камера. Нали? Ако искаш прави коментари с камера, нали, ясно.
Но едно от най-важните неща е звука. Никой няма да слуша, ако звучиш като тостер. Да, особено ако не се показваш, нали? Obviously. Сега, може си красив всичко, да имаш тиметова паца, такова, но трябва да имаш хубав звук, защото не. Да, ти си коментатор, ти говориш, трябва да може да говориш. Да, трябва да имаш добра гледна точка към това, което говориш. Трябва да си ресършен от това, което говориш, obviously. И, има някакво на коментар. В смисъл, хората могат да правят каквото си поискат, реално погледнат с коментар. Може да правиш коментари на салфетна тема. В смисъл, има доста Minecraft коментарите, furry коментарите. В английски YouTube поне има двама такива. Нормални коментарите, leafy style, т.е. каквото правя аз, нали, драмата им, демек. Такива и документари, смисъл такива, документираш някакви хора в YouTube, в лайфстайла и на някакви такива работи, като Азов, той се обрини нещо като коментар, той само че прави за филми и такива неща. Да. И това есетата са доста добър начин как да си доста добро коментари. Не ти се иска да си покажеш лицето. Окей. Сори, кучето ми. Няма проблем. Иска се много едит сам, че в това, в есетата. Но е доста добър начин как да покажеш на YouTube, че си оригинален. Поне в български YouTube, защото, нали, оригиналността тук е малко закъсала. Еми, каквото е такова, е, че не мога пък всички да са с най-оригиналните идеи сега. Ама все пак не може всички да са еднакви някак си. И все пак като са еднакви пак имат някакви безбожни гледания, което е странно, но няма значение. Добре, ти кажа, че нали, коментираш драмата, правиш такъв тип лифи от едно време, видеята му. А стремиш ли се с драмата да следиш и трендовете? В смисъл, видеята ти задължително ли трябва да са на някаква тема, която е трендинг? Ами някой път да, в смисъл, що пак не. Смятам да направя видео, когато излезе Big Brother, нали, не знам кога ще излезе, но смятам, след като излезе първи епизод, да коментирам всеки един участник. Всеки един участник, ако нещо ми хареса, ще му обера лайката, така казвам. Еми, значи много да внимавате кой ще правят първи епизод с Big Brother, защото... Нека съм някой важен. Ще стане тежко. А че мога ти гарантирам, че щом е Big Brother и ще псуваме някой, ще мине номера. Абсолютно. Нещо нали? Такова си представя. Нещо такова, и аз така го виждам. Така виждам и аз нещата. Добре, а сега да видим какво крие бъдещето за теб. Къде се виждаш като личност и като създател на съдържание след една година? Със сигурност не е умрял. Това е добър старт, да. Да, виждам се. Между другото съм имал идея и все още имам идея да започна подкаст, нали, такова. Ще бъде, името поне мога да кажа за момента, защото съм го измислил, ще бъде подкаст без цензура. Добре. Да, и темата ще бъде да е подкаст без цензура, т.е. мога да говориш реално каквото си поискаш. И ще говорим за най-outrage, degenerate темите изобщо. 100% ще бъде някъде друга, да няма да бъде в YouTube. Ще бъде в Rumble, да речем. Примерно. Нали, защото там може да си говориш, който си поискаш, освен някакви много теми. Примерно. Да. 100% че съм ударял 300 съба, да речем. Може би. Дай Боже. Добре. Така. За една година смятам, че успееш повече, но... Да. И също, ако стане това, което си мисля, ще съм в процес на една драма с един дев, нали, такъв гейминг дев, който е вършил много простоти реално погледното в един голям английски канал мой. Добре, значи си в драма до година. Абсолютно. Няма лошо, добре. Значи... Може... Затова последното може би. Ако не е скарала играта до тогава... Препсувай го още от сега, за да започнем драмата от сега. Добре, братле. А къде се виждаш на 13 март 2029 година като личност и като създател на съдържание?
със сигурност малко, малко повече хора ще ме знаят, obviously. Сигурно ще имам някакъв авторитет върху някакви хора. Нали? Не върху някакви хора, нали, като ютубър. Защото аз си мисля, няма да имам със сигурност този авторитет, който има Ed Zero, Belief, Хайдара, Александър и Солкинг и така нататък, но някак си може да бъда като тях след време, защото това ми е целта. Аз тях много ги харесвам и ми е много тъжно, че е изтрит канала на Александър и Солкинг. Явно е направил нещо, което не е трябвало да направи. А не, смисъл, той ни качваше доста време, смисъл, качи едно видео къде е бил и така нататък и го потърсих вчера, нали, това канала му и го няма никъде, изтрит ли е, той си го изтрил или нещо. Може да го изкрил, да направи нещо. Еми, прати му пощенски гълъб. Нали, примерно. Може. Ще свърши най-добра работа. Си сигурен, щом да е изтрил една от социалните си медии, не знаеш за другите, мога да намериш пощенски гълъб, най-лошо. Може. Пример. Добре, Габи, това бяха всички въпроси, които имах да задам. А сега ти давам една минутка да кажеш абсолютно каквото искаш. Отново е без цензура, защото и това, този формат също е без цензура. Псуваме каквото искаме и казваме каквото си искаме. Let's fucking go. Да, минутка си за тебе. Заповядай. Така, първо искам да шаут-аут на мене, искам да шаут-аут на Слави. Благодаря, че той ме приема в неговото прекрасно студио. Много ми беше хубаво. Искам да питам банкия, искам да го съпортна този човек, защото подкастовете му там, нали, като цяло нещата му са доста хубави. Искам да шалтна, не съм Венци, шикому те може, ще ти ги спратя после каналите. Ферико Бастард, много добър коментари, трансджендър. Yeah, fuck yeah. Искам да кажа на Дени един друг коментари, който е Red Pill Shit. Искам да спреш да говориш за такива глупости, защото ти си един мръсен, нещастен лига играч. Това е това, което иска да кажа. Yes, да. Дени, спри да играеш лига. Приятели, надявам се, ви харесал. Ако е така, сте не забравяйте да го харесате, да се абонирате за Габо и за мен. Да го поставите и на социалните мрежи, където кача своето съдържание, което е коментари и е сос с драма. Също така му обсъдете и мен в социалните мрежи, линк към които има долу в описанието. Както винаги, аз бях Слави, до следващия път и чао-чао!